Около 130 младежи всяка година напускат социалните домове, тъй като са навършили пълнолетие. За някои от тях животът извън институцията е невъзможен и за това търсят помощ и подкрепа в защитени жилища. Ето един пример за това как въпреки детството в институциите някои успяват да подредят живота си. Васко е в домовете за изоставени, както е на 4 години. Аз съм от старата генерация, всичко е било супер зле. И най-мизерното е да влезеш в една стая, дюшега да е скъсано, делата да меришат, другите също да са мизерни, да нямат никаква обща култура, да не говорим за лична хигиена, да се краде, да се бие. Детските му спомени са мрачни и болезнени. Нищо, което дори да е близо до това, което за повечето от нас се счита за нормално. Аз, например, съм научил таблицата, търкайки ми химикал върху ръцете, което е доста болезнено, нали? И повярвайте ми, че няма да направите една грешка. Сега повечето приятели на Васко са в затвора. Наблюдавайки и как потъват надолу, решава, че трябва да направи нещо, за да не свърши като тях. Промяната започва в 9-ти клас, когато го изключват от училище. Тогава решава да вземе нещата в свои ръце. Бачках от сутринта до 5, от 5 до 9 ходих на училище. Запознах с един човек, работех на Витошка, продавах слънчеви очила и този човек видя просто, как да кажа, потенциал в мене и просто каза: ти имейл ми, ако решиш някога да дойдеш във Франция, бих ти помогнал с каквото и да е. Тръгнах с 30 лева, което ги обърнеш в евро, 15 евро и стъпих на френска земя с 2 евро в джоба си. И се върнах с 9000 евро. Васко кандидатства в медицинския университет. Приемат го специалност здравен мениджмънт. В момента съм пълен отличник, в смисъл специално тази сесия, имам още един изпит, само на щитица трябва да изкарам, защото нищо друго не ме задоволява. Васко помни много добре откъде е тръгнал и затова прави всичко възможно да помогне на всеки изпаднал в затруднение. Вярва, че животът е такъв, какъвто си го направиш и че невъзможни неща няма.